Може би аз работя с фирма Пионер преди да бъде още Чавдар Дочев като представител за България, така че отдавна, историята е много дълга. В момента ползвам хибриди, които са от група 300-400 ФАО и смятам, че Пионер в селекцията си в тая група са много добри. И с една световна фирма, която човек не може просто да така леко да прескочи. 78%, 80% са на Пионер. Бих казал, че американската селекция е за сега по-добра, отколкото европейската, тъй като Европа просто догонва в момента. Тази годишната реколта, която беше много трудно отвоювана. Значи при царевицата ползваме основно хибридите на фирма Пионер. Пионерските хибриди превъзхождат всички и зато и ние в голяма степен залагаме изключително на Пионер. Високодобивни сортове, в различните варианти подбираме ранни, при нас преди всичко ранни хибриди, предвид на това, че районът е засушлив. Агроспектър започна първи жътвата на царевица, а именно на 9 август. И на 26 август Агроспектър приключи с жътвата въобще на 30 000 декара пролетници. Сушата взима своето и от очакваните при нас заложби за висок добив над 1 тон, все пак ние сме доволни от 602 кг среден добив на царевица. Казвам се Ангел Илиев и съм управител на фирма Агросервис. В момента се намираме в землището на село Захари Стояново в масив от 1300 декара с слънчоглед, устойчив на експрес. Фирмата от 4 години отглежда този хибрид. 100% от нашите посеви са именно от този хибрид. Ние отглеждаме около 8000 декара слънчоглед и всичко е устойчиво на експрес. За мен това е нещо много добро. Ние просто с две пръскания, едно почвенно, едно вегетативно, си решаваме генерално въпроса с плевелите и както виждате в този масив, вие не можете да намерите и плевел, макар че имаме доста валеж. Освен с слънчогледа, ние отглеждаме около 10 000 декара царевица. 100% царевицата ни е на Пионер. Но както се занимаваме с земеделие в този район, май само с Пионер работим, почти 90% работим с Пионер. Ние сме правили много опити и с други хибриди. Не са лоши хибридите на колегите, но за нашия район най-добри се оказаха хибридите на Пионер.